Как да печелим приятели и влияем на хората? Днес ще разгледаме ключовите принципи от класическата книга на Дейл Карнеги «Как да печелим приятели и влияем на хората». Тази книга е уникален наръчник за междуличностни умения и лична ефективност, който остава актуален и вдъхновяващ дори след десетилетия. Ще разгледаме основните концепции и примери, които ще ви помогнат да изградите по-силни връзки и да оказвате положително влияние върху хората около вас. Част първа. Основни принципи за работа с хора. Покажете искрен интерес към другите. Карнеги посочва, че искреният интерес към хората е основата на успешните връзки. Когато проявявате истинско любопитство и внимание към другите, те се чувстват ценени и уважавани. Пример. Ако искате да изградите добри отношения с нови познанства, започнете разговора с въпроси за тях. Например, ако се срещнете с нов клиент, вместо да говорите само за вашите услуги, попитайте какви са техните бизнес цели и какви предизвикателства срещат. Това ще създаде връзка и ще помогне за изграждането на доверие. Допълнителен съвет. За да покажете искрен интерес, слушайте активно и задавайте последващи въпроси, които демонстрират дълбочината на вашето внимание. Вместо да се фокусирате върху това как да се представите, фокусирайте се върху това как можете да научите повече за другите. Усмихвайте се. Усмивката е мощен инструмент за изграждане на позитивни отношения. Тя предава добро настроение и създава комфортна атмосфера. Пример. При първа среща с нови клиенти или партньори, усмивката ви може да направи значителна разлика. Например, когато се срещате с някого на бизнес събитие, усмивката ви може да направи възможно създаването на позитивно първо впечатление и да улесни по-нататъшния разговор. Допълнителен съвет. За да бъде усмивката ви ефективна, тя трябва да бъде искрена. Избягвайте да се усмихвате фалшиво и вместо това се опитайте да предадете истинско удовлетворение от срещата и взаимодействието. Запомнете имената на хората. Името на човек е личен и важен аспект от неговата идентичност. Запомнянето на имената и използването им в разговор показва уважение и внимание. Пример. Ако се запознаете с нов член на екипа, уверете се, че запомняте неговото име и го използвате в разговора. Например, ако вашият нов колега се казва Анна, можете да кажете: Анна, наистина ми харесва как подходи към този проект. Какво мислиш за следващата стъпка? Допълнителен съвет. Ако имате трудности с запомнянето на имената, опитайте се да асоциирате името с нещо специфично за съответния човек или с визуален образ. Това ще ви помогне да го запомните по-лесно. Бъдете добри слушатели и насърчавайте другите да говорят за себе си. Активното слушане е ключов елемент в изграждането на връзки. Когато хората чувстват, че ги слушате и разбирате, те се чувстват по-удовлетворени и свързани с вас. Пример. По време на социални събития или бизнес срещи, бъдете активен слушател и задавайте въпроси, които ще насърчат събеседника да споделя повече. Например, ако някой говори за своето пътуване до нова дестинация, задайте въпроси относно най-запомнящите се моменти от пътуването или какво най-много им е харесало. Допълнителен съвет. Опитайте се да покажете искрено интерес и да избягвате да прекъсвате събеседника. Когато задавате въпроси, те трябва да бъдат свързани с темата на разговора и да демонстрират дълбочина на интереса. Говорете за интересите на другия. Разговорите, фокусирани върху интересите и нуждите на другите, са по-плодотворни и създават позитивни взаимодействия. Пример, ако знаете, че вашият събеседник е запален по конкретно хоби или спорт, включете това в разговора. Например, ако вашият клиент е голям фен на тениса, можете да започнете разговор за последния турнир или новини, свързани с тениса. Допълнителен съвет. Проучете предварително интересите на хората, с които ще разговаряте. Това ще ви помогне да бъдете по-подготвени и да създадете положителна атмосфера. Част втората. Умения за влияние и убеждаване. Изразявайте искрено признание и благодарност. Изразяването на признание и благодарност е ефективен начин за изграждане на положителни отношения. Когато признавате и цените усилията и постиженията на другите, те се чувстват уважавани и мотивирани.
Пример. Ако някой от вашите служители е свършил отлична работа по проект, изразете благодарността си по конкретен начин. Например, вместо просто да кажете «добра работа», можете да кажете «благодаря ти за усърдната работа по този проект. Твоят принос направи голяма разлика и помогна на целия екип». Допълнителен съвет. Искреното признание е по-ценено, когато е конкретно и точно. Опитайте се да посочите конкретни действия или резултати, които сте забелязали. Възползвайте се от принципа на взаимността. Принципът на взаимността гласи, че когато правите нещо добро за някого, те са по-склонни да ви се отплатят в бъдеще. Това е основен принцип в изграждането на взаимовръзки и подкрепа. Пример. Ако помогнете на колега с трудна задача, те ще бъдат по-склонни да ви помогнат, когато имате нужда от помощ. Например, ако предложите помощ на някой с проучване или доклад, те ще бъдат по-готови да ви помогнат при следващия проект. Допълнителен съвет. Не правете услуги с намерението да получите нещо в замяна. Истинският принцип на взаимността работи най-добре, когато действията са искрени и без задни мисли. Изразявайте искрен интерес към желанията и нуждите на другите. Разбирането на какво е важно за другите и адаптиране на вашето предложение за отговаряне на техните нужди е ключово за успешни взаимодействия. Пример. Ако работите върху съвместен проект с клиент, разберете какви са техните основни цели и нужди. Например, ако клиентът търси нови възможности за разширяване на бизнеса, предоставете им предложения и решения, които отговарят на техните бизнес цели. Допълнителен съвет. Провеждайте редовни разговори с вашите клиенти или екип, за да разберете техните приоритети и как можете да им помогнете да постигнат техните цели. Признайте грешките си бързо и искрено. Признаването на собствените грешки създава доверие и уважение от другите. Когато признаете грешките си и предложите решения, това показва честност и отговорност. Пример. Ако направите грешка в работата, не се опитвайте да я прикриете. Вместо това, кажете на вашия мениджър или клиент: извинявайте, че не успях да спазя срока. Ще работя допълнително, за да завърша задачата възможно най-скоро и ще предприема мерки, за да предотвратя подобни проблеми в бъдеще. Допълнителен съвет. Бъдете конкретни относно стъпките, които ще предприемете, за да коригирате грешката. Това ще демонстрира вашата ангажираност към решаването на проблема и ще помогне за възстановяване на доверието. Създайте желание от другите да постигат целите си. Карнеги съветва да се опитате да събудите желание от другите да постигнат целите си чрез вдъхновение и подкрепа. Това може да помогне за изграждане на ангажираност и мотивация. Пример. Ако ръководите екип и искате да насърчите членовете му да постигнат високи резултати, споделете как успешното изпълнение на проекта ще донесе ползи не само за компанията, но и за тях лично. Например, можете да кажете: завършването на този проект ще ни помогне да разширим бизнеса и ще ви осигури възможности за професионален растеж и бонуси. Допълнителен съвет. Разберете индивидуалните цели на всеки член на екипа и адаптирайте мотивационните стратегии, за да отговарят на техните лични амбиции. Подходете с внимание и уважение към мнението на другите. Когато изразявате уважение към мнението на другите, дори и ако не се съгласявате с него, можете да изградите по-добри отношения и да избегнете конфликти. Пример. Ако обсъждате нова идея с вашия екип и някой изразява резерви, покажете уважение към техните гледни точки. Кажете: разбирам вашата загриженост относно предложението. Можете ли да споделите повече детайли за вашите притеснения, за да можем да ги обсъдим и намерим решение? Допълнителен съвет. Активното слушане и разбиране на различните гледни точки може да помогне за намиране на компромис и по-добри решения, които отговарят на нуждите на всички заинтересовани страни. Част 3. Как да водим ефективно и да мотивираме другите? Танън. Избягвайте критика и осъждане. Критиката и осъждането могат да предизвикат съпротива и да влошат отношенията. Вместо това, използвайте конструктивна обратна връзка, за да насочите хората към подобрение. Пример. Ако трябва да предоставите обратна връзка на служител, който е допуснал грешка, започнете с положителен аспект и след това предложете конструктивни насоки за подобрение.
Например, хареса ми как се справихте с тази част от проекта. Виждам някои области, които могат да бъдат подобрени, като например допълнителен съвет. Бъдете конкретни и предлагайте решения за подобряване, вместо да се фокусирате само върху недостатъците. Дайте на другите усещане за важност. Показването на уважение и признание към другите е от съществено значение за изграждането на положителни отношения. Пример. Когато работите с екип, винаги признавайте и оценявайте усилията и постиженията на всеки член. Например, благодаря на всички за вашата упорита работа по този проект. Вашият принос беше изключително ценен и допринесе за нашия успех. Допълнителен съвет. Показвайте признание не само за големите постижения, но и за малките усилия и приноси, които може да преминат незабелязано. Вдъхновявайте чрез личен пример. Вашето поведение и действия могат да вдъхновят другите да се стремят към същите цели и стандарти. Пример. Ако искате да насърчите вашия екип да бъде по-креативен, покажете им как можете да прилагате креативни подходи в собствената си работа. Например, ако работите върху нова инициатива, споделете как сте използвали иновации и иноваторски идеи, за да постигнете резултати. Допълнителен съвет. Бъдете последователни в своето поведение и подходи, за да създадете пример, който другите могат да следват. Как да печелим приятели и влияем на хората, предоставя безценни уроци по изграждане на успешни междуличностни отношения и влияние върху хората. Основните принципи на Карнеги са не само практични, но и приложими в различни аспекти на живота. От професионалната среда до личните взаимоотношения. Ако намерите този преразказ полезен и вдъхновяващ, ето как можете да ни подкрепите. Абонирайте се за нашия канал, за да получавате още видеосъдържание, което ще ви помогне да развиете личните си умения и да постигнете успех в различни области на живота. Споделете това видео с приятели, колеги и семейството си, които могат да се възползват от съветите за изграждане на позитивни отношения и влияние. Оставете коментар с вашите мнения, идеи или въпроси. Вашето мнение е важно за нас и ще ни помогне да създаваме още по-полезно и ангажиращо съдържание. Благодарим ви, че гледахте и се надяваме, че този преразказ ви е помогнал да разберете как да изградите успешни връзки и да оказвате положително влияние върху хората около вас. Продължавайте да се развивате и вдъхновявайте другите и до следващия път. Екинипъртъм.